Здравейте, млади агротехници, любители, агрономи и всички онези, които обичат да се забавляват, отглеждайки растения. Темата на днешното клипче е как да си направим разсад за домати. Първото нещо, което трябва да се направи е да се накиснат семенцата в разтвор поне за 8 часа. Най-добре е за 24-36 часа. Ето тук имаме едни семенца, които са сложени върху хартия и са покрити отгоре с хартия. Може да се използват салфетки. Аз в случая съм използвал хартия от турбички за чай, която е здрава и в същото време поема влага. И семенцата се оставят там, докато поникнат, като им се осигурява светлина и топлина. Оптималната температура е около 22 градуса. Когато семенцата вече поникнат, ги преместваме в едни такива. Аз използвам ето такива хартиени чашки, в които посаждам семенцата в малко почва. В случая съм използвал почва от кокосови кори, която е обогатена с перлит, за да може да задържа влагата за по-дълго време. Сега на този етап, когато вече след като са израснали първите листенца, когато вече се показват вторите листа на доматките, аз ги пресаждам в по-голям съд. В случая използвам кофички за кисело мляко. Направо ги слагам с книжните саксийки и след това ги напълвам с пръст на разстояние около 1,5-2 см под първите листенца. Запълвам с пръст, натъпквам тази пръст така, че да няма въздушни пространства и след което се полива. В тези саксийки ще оставим нашите доматки да пораснат. Може да престоят в тези саксийки, докато решим да ги пренесем вече за постоянно в градината. Или ако има опасност от замръзване и все още температурите навън са ниски, не бива да избързваме с засаждането и с засаждането на разсада на открито. Затова можем да извършим второ пресаждане в по-големи саксийки. Направо се изважда цялата пръст с растението и се поставя в по-голяма саксия и се допълва с пръст, както в момента аз правя, така че да има повече пространство за корените на растението, за да може то да продължи своя растеж без да се стресира и при неговото пресаждане в градината да понесе безпроблемно целият този процес и да израсне едно голямо хубаво растение. Надявам се това видео да ви е било от полза и ви пожелавам успех в градинарството. Чао от мен за сега!